Често получаваме въпроси дали защитаваме челни стъкла. Да, защитаваме и основната причина, поради която го правим, е това, че стъклото се наранява от камъчета. Автомобилът се движи с много висока скорост. Едно от основните неща, които поемат ударите, е челното стъкло. Смяната му, разбира се, е много скъп процес, който не винаги обаче е и надежден процес, защото по днешни данни и различни проучвания, при смяна на челно стъкло сигурността в купето се намалява между 30 и 40%. Затова и едно защитно фолио, което поставяме, може да намали шанса за смяна на стъклото до над 80%. А какво всъщност представлява този филм? Това е високо устойчив термопластичен полиуретан, който е направен така, че да издържа на камъчетата, съответно да разкотини от чистачки. Основната му функция е да играе като пружина и при удар камъчетата да отскачат от повърхността. Той е възстановим, т.е. възстановява се от топлина. Има много висока хидрофобност, което означава, че се самопочиства лесно при движение и, разбира се, има UV-защитни свойства, което пък ще намали вредните лъчи в купето. Колко време ни отнема? Няколко часа и автомобилът е готов за шофиране още на следващия ден.